Иван Чуса, дълги години такъв бил мераклия много на Марийка, опитвал се да я свали, да излезнат и не подава и сега дошло време, че за пореден път я пита. Дай да излезнем, бе, дай да се видиме, такова много те харесвам. И тая се надъхава, нашия на седмото небе, почнал приготовления са, вечерта такъв изкарал я на разходка покрай езерото, лодчици, едно друго, закарал я на вечеря, хапване, пиване, десерт. Абе, направо много се постарал, разбирате ли? Са такъв вече ще я кара към вкъщи, пътуват и по-ново време са спират пред тех и тя така го поглежда и вика, бе, наш какво? Наш ще ги няма вкъщи, ще се качиме горе, ако искаш да пиеме кафенце. И той такъв я погледнал и казал, за съжаление, не е удобно. И са тая такава си мисли, мале, какъв джентълмен, а Иванчо си мисли, мале, къв съм тапанар, що не си измих краката, бе? Ау!